Тази вечер в Музикална академия ще получи ли подкрепата на отбора си номинирания Етиен? Тичка ми каза, че не е в нейния стил и не искам да я безпокоя за това. Ще намери ли утеха Поли? Няма да се досъж, защо се досъж ти? Искам веднага да направя нещо. Друго ми е кофти, направо не какво да направя, направо ми да не знам какво да направя. Музикална академия започва сега. Хей ти, хайде ла, от сърце ще пеем. Влез в тази игра, вярвай ще успеем. Ти си вече звезда, заедно ще изгреем. Музикална академия. Хей ти, хайде ла, свободен и непринуден. Влез в тази мечта. Сънуваш ли си буден? Здравейте, приятели, аз съм Део, а вие гледате Музикална академия, предаването за постепенна реинтеграция на три поколения звезди в обществото. И тук, като в затвора, хората попадат, защото искат да имат 100 000 лева. Разликата е, че звездите влизат доброволно и искат да си излежат времето до край. Това обаче няма да се отдаде на всички и един от музикантите ще бъде освободен предсрочно още утре. Процесът се проведе в петък на отворени врати пред цяла България и докато някои пяха, други отново се бориха за справедливост. Вижте сега всичко интересно, което се случи в кампуса по време на концерта и след обявяването на номинациите. Големият концерт миналия петък бе посветен на български хитове, създадени през последните 20 години. Единствено Кичка Бодурова пя своя песен, която не е особено позната на широката публика. Не те обичам веч, разбираш ли, човече? Разбираш ли, човече, че вече е място? Много яко. Разбери ме ти, човече! А времето изтече. А времето изтече. Велико. Нежно ме прерасти, важна нощ, дъжд вали, стъкленик, капчи ти. Нищо не говорим, топли движат се, ръце да ти. Нежно ме прерасти, важна нощ, дъжд вали. В тонално се, но пе е съвсем различно нещо. Тя в тонално просто е съвсем различно фанто. Не, имаше нещо друго. Браво! Беше друга песен. Тя просто беше шашкала още в началото. Аз си казах да не се притеснявам, защото всичко е в главата й. Ще може. Чу се на моменти, че не си сигурна, а нямаше нужда. Да ги дойдоха на теб. Не. Друга тоналност. Нищо, ма се оправим. Това беше само за секунди. Какво за секунди целият първи куплет? Спокойно, а влезе ли после като пиче? Стига. Това просто беше ушашка от сега. Чест свят! Ужасно да беше. Не. Ужасяващо. Беше интересно. Що? Ами не беше дразнещо. Аз измислих там някакво неща. Да, не става. Беше друго. Това му. Не това му и не кофти. Киче? Бях ли в тунал? Или търца отдолу? Беби, да ти кажа истината, аз не те слушах, защото се преобича отгоре. Значи, Стенли, бях ли в тунал с първия припев? Аз дори не чух коментари. Какви коментари имаше за Стенли? Какво става там? Какви коментари имаше, Беби? Самите хармонии или не знам. Мене ми звучеше странно, честно казвам. Ама смисъл, по-на секунда пее. Тя е пяла на секунда просто. Не знам, но странно е всичко. Ами, защото е било име странно. Иначе не е било фалшиво, малеко такова, все едно усещаш. Не бе нов, все едно ново канто. Цялото песен да пее, не, все едно ново канто си изиграл. Така ново канто си изиграл нещо. Нещо от слово. Не може. Е, казвам. Как изведнъж.
И казвам ти. Мале, не съм чул. Между другото, Етиен беше тук, да знаеш. Етиен мога ти каже веднага. Да, да, Етиен. Той ще кажа какъв тон си пял, защото той такъв да го знае човек. Ние сме нинджите, докато са да гумбаря. Етиен, бях ли фалшива в крайна сметка или си измислих ново канто? Значи, по-скоро бих казал, че е по-ново канто. Терцо, май нещо, да, да. Просто фана друго канто. Аз фанах друго, знаех, че съм фанала друго, обаче викам по-добре да държа до край. Да, така, трябва си. Защото ако не го държа до край... Свети слънце по очите ти, що погледнеш към мен. Имре, Дебре. Жорка, много фалшиво, бе. Ти се скъса да пееш фалшиво на куплета, а после като дигна модулацията беше катастрофа, бе, мен. Рея, кажи, ти не мислиш ли така? Пял ли е фалшиво? Няма, не е пял фалшиво. Но как, я знам, че всички мълчат. Не е пял фалшиво. Ако се пуснеш, аз ще те хвана. Поне един нагоре. Поне един тон. Е, трябваше половина или един. Нали? Много ниско. Много ниско. Просто не мога да... Ми добре, бе, той това му е работата и... Яна свири, това му е работа. Да. Не може ли да се определи тоновете и да каже какво иска? Сам на кой твой образ да се доведя. Поне един тон нагоре трябваше да е тази. Поне един тон. Даже аз го виждам повече. Да, и аз така мисля. Няма и само едно изречение. Песента е прекрасна. Да, да, да. Защо се опитваш да пееш като Рут? Тя има лек. Защото са супер да правят кавери за това. Ти имаш друг глас. Бъди ти. Знаеш колко е трудно да бъдеш ти. 465 от стационарния си телефон. Аплодисменти за Прея! Никого не е лесно. След концерта, по традиция, трябваше да станат ясни тримата номинирани участници, които ще се борят за оставането си в състезанието за 100 000 лева на елиминационния концерт утре. Имунизираният Дичо се прибра в общежитието на академията, за да чака резултатите и завръщането на колегите си. Днес, в нощта посветена на българската музика, първи в класацията на зрителите, човекът, който събра най-много зрителски гласове, онзи, който ще остане имунизиран до следващия голям концерт, Прея, това си ти! Уважаеми зрители, за Прея са гласували 28%, точка 37 от зрителите. Освен имунитет, първото място осигурява на Прея бюджет от 3000 лева за следващата седмица. Честито! Първото място ти осигурява и ваучер от Viva.com, с който да разговаряш с най-близките си по телефона. Толко ти се разбавих! Заедно сме с няки. О, дичи, дичи! Обичаш те във вата? Я те обичам много! Толко ти се разбавих! Да, фреска ли? Къв ли? Къв може да е цикак? Бъде аз. Скивот. Аж не е бъде. Толкова си скипих. Аз още не мога повярвам. Фърли. Въпреки, че противно на всякаква логика, имах някакво предчувствие. Но пак аз съм супер хипер изненадан. Този, който според зрителите се е справил най-зле, Етиен, това си ти!
И сега знаеш какво ти предстои, трябва да избереш някой от тези шестима участници, които са там. Ще избера, защото е много добра, Сантра. А, защото е много добра, пак. И така, Сантра! Добира, Сантра. Да, човече. Ама, как така, защото е много добра? Третия номиниран трябва да бъде избран от нашите съди. Моля журито да даде своя вот. Е, мен щяха да номинират, но уви. Няма изпълнител, който днес певчески да се справи лошо. Всички се справиха тези пет изключително добре. Мене ми е неприятно сега гледам, не мога гледам. Аз ще се мръда малко. Не искам да гледам. О, Мери. Не мога гледам как. Мога, не искам слушам. Уважаеми зрители, Георги трябва да заповяда при нас, тъй като за съжаление той е третият номиниран и така. Тримата номинирани са ясни. Интригата обаче остава във вторник. Жора, не мога да разбера какво става. Не е нужно. Ими, имат се право на мнение хората. Да, да, не, аз като цяло не мога да разбера какво става. На работа. Да, де, поне пак ще пееме готини поне работи. Поне пак, да, ще се пееме нашите си, нашите да. Си работи. Прейче! Браво, машинке! Ма най-после ти нещо малко, а? Благодаря. И аз съм също не много тъпо. Защо? Не, бе, какво е тъпото? Спокойно, бе. Диана, всичко ще си казвам. Това е играта, ела. Това съм, стой. Аз ти казвам точно за какво. Стой, стой, стой. Да, thank you. Населението как? Винаги е към по-унеправдани. Еми... Което е добре това. Дават ми 4000 лева, за да не се налага да... 4 ли взети? 30, да. Да не се налага да плевя градини. Да, е, вижте сега. Браво, бе, браво. Бе. Така съдебните заседатели от журито избраха номиниран да бъде Жоро, а най-малко зрителски вот отново получи Етиен. Той избра за свой противник Сантра, Поли се справя чудесно с изпълнението си, но това се случи въпреки сериозните и емоционални проблеми. След малко тя най-накрая ще признае на какво се дължаха те, но преди това вижте рекламите. След малко в Музикална академия ще видите. Ще получи ли подкрепата на отбора си номинирания Етиен? Птичка ми каза, че не е в нейния стил и не искам да я безпокоя за това. Аз мога ли да не стоя? Нещо, тя утре ще поиска твоята помощ. Аз мога ли да не съм тук? Ще намери ли утеха Поли? Няма да се ядосиш, защо се ядосиш ти? Искам веднага да направя нещо. Друго ми е кофти, направо не мога да направя. Направо ми да не знам какво да направя.